Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как трябва да направите един трик, който професионалните футболисти правят. Сега ще ви го покажа. И тук ставям камерата и нека да започвам. Сега, този трик. Как да дигнете топката? Не я удрате с боца, ами с и тази част. Гледайте. Гледате. Чакате една минута. Сега ще я видите. Надяхте. Ето. Трябва да се пробвате и този трик. Ще пробвайте. Много елементарно. Просто така бутате си топката и я заобикаляте така. И можете човека. Това е всичко от мен. Кажете фенове на Реал или на Барса в коментарите. Напишете, лайквайте, абонирайте се. Довиждане, приятели!